Готови ли сме? Здравейте, съжалявам за забавянето. Казвам се Георги Иванов. Преди да започнем с презентацията, ще ви разкажа малко повече за мен. The ship was... О, не. Не съм направил на слайд. Това е правилният слайд. Казвам се Георги Иванов. От 2 години се занимавам с iOS Development, като отскоро работя в компанията Securax, където разработваме VoiceOver API продукт, наречен Zoiper. Релисаме го на всички платформи, десктоп, мобайл. През останалото време работя по различни open source проекти, както и за един уебсайт, наречен rewenderlic.com. Тези от вас, които се занимават с iOS, най-вероятно са го чували. Та днес ще си говорим с един много интересен проект, който цели да диагностицира потенциална загуба на слуха и след това да модифицира аудиото, така че да направи определени звуци, които са трудни за възприемане, по-разбираеми от потребителите. Но преди да говорим повече за самия проект, нека да засегнем първо проблема, който се опитаме да решим, и това е именно загубата на слух. Основните 3 причини за загуба на слух са: на първо място прекалено силния шум, който понякога изпитваме около нас, на второ е възрастта и на трето са различни видове заболявания. Всеки ден около нас има различни шумове, било то от слушалки, тон колони, работното място или трафик. Често тези шумове са на допустими нива и няма някакви последствия от тях, но понякога дори да сме изложени за кратко, могат да увредят чувствителната структура на вътрешното ухо по такъв начин, че да претърпим дълготрайна загуба на слух. Преди да започна да занимавам с този проект, не знаех почти нищо за това колко е разпространено това състояние, но всъщност се оказа, че доста хора страдат от него. По света 5% от хората по света страдат от загуба на слух. Като има още сигурно толкова, които по някакъв начин са засегнати от това състояние. Нещо, което е много характерно за The ship was torn apart on the sharp reef.
The ship was torn apart on the sharp reef. Тест. All of this. This. Така, чуваме ли се? Добре, идеално. Та, решихме да инвестираме малко време в правенето на някакви експерименти, свързани с това, да видим как може да подобрим комуникацията на хората. И решихме да направим един standalone application, където на практика всичко, което се сети, може да видим дали въобще става, дали има някакъв ефект от него и как биха реагирали хората на подобно приложение. Така се заради идеята да направим WaveAmp. WaveAmp има два основни модула. Първия е тест за чуване и втория е аудио процесинга, за да можем ефективно да коригираме аудиото, трябва да знаем потребителя къде, в кои честоти не чува. Защото иначе в противен случай просто увеличаваме звука, което той сам също може да си го направи. Та, как правим hearing теста? Това е най-простото изследване, което се прави по принцип. И ако отидете на аудиолог, това ще е едно от първите изследвания, които ще ни направят. Това се нарича аудиограма на чистия тон. Изследването се провежда много просто. Потребителят слага едни слушалки, като след това му се дават два бутона. Пуска се тон винаги само през едната слушалка и когато той почне да чува тона, задържа копчето, от която страна е чул тона. Когато спре да чува тона, пуска копчето. И по този начин, след малко ще разберем точно как, се разбира в кои честоти той има проблем с чуването. Та, тези кръгчета и хикчета индикират къде, това са праговете на чуване. Например, при 200, по хоризонтала са херцове, по вертикала са децибели. При 250 херца силата на тона трябва да е около 40 децибела, за да може този човек специфично да чуе този тон. Нормалната граница е между 0 и 20 децибела. Тоест тук виждаме, че този човек има между средна и сериозна загуба на слух. Общо взето, тук важното нещо е да определим къде са праговете на чуване на потребителя. Как става това? Това е малко трики частта.
става чрез пускането на тон и промяна на децибелите. Има стандартен алгоритъм, но след това има много корнер кейсове. И в момента ще видим просто един много така опростен сценарий, как това се случва и как като пробвате application, долу-горе това ще бъде hearing теста. Тук тестваме прага на чуване при 1000 Hz. Първо се пуска тона с сила 30 децибела. Потребителя, когато има плюсче, потребителя е сигнализирал, че го е чул, минус, ако не го е чул. Тук той го чува. След това, когато потребителя чуе този тон, намаляме тона с 10 децибела. Ако не го чуе, го увеличаваме с 5. Пускаме втори опит. Потребителя пак чува 20 децибела. След това пак намаляме. И когато пуснем този тон с 10 децибела, той вече не го чува, не го регистрира. Увеличаваме с 5, той пак не го чува. И отново на 20 децибела той чува тона. Това е долу-горе в нормалните граници. Но само 5 опита не са достатъчни, за да сме сигурни. Трябва 3 поредни пъти в възходящ ред с увеличаване на децибелите потребителя да каже, че да регистрира, че чува този тон. И когато има някаква такава формация, може да сме сигурни, че прага на чуване е 20 децибела при 1000 Hz. И след като изтестваме за всички честоти, всички уши, може да направим ето така диаграма на практика. И това е първата част от приложението. Знаем вече къде този потребител не чува, в кои части той не чува. Пак демо. Сега потребителя, това е пак нормалния. The ship was torn apart on the sharp reef. Нормалният файл, но ще намаля, понеже този семпл, който ще чуем, е на потребител с сериозна загуба на слуха и чува се доста грубо, но обърнете внимание, че особено съгласите са доста натъртени, чак имам някакво пръщение. The ship was torn apart on the sharp reef. S и H се чуват направо съскащо. Долу-горе това е идеята. Звука е доста грозен. The ship was torn apart on the sharp reef. Но когато човек наистина не чува такава степен, е по-добре да е по-грозен, но да чува съгласните и да хване смисъла на изречението, отколкото да не може да го възприеме. Да, няколко думи и за архитектурата на проекта. Няма да гледаме код, само долу-горе основните компоненти и фреймворци, на които стъпва проекта. Това е фреймворк стека, който използваме. Долните 4 нива, нямаме достъп до тях в iOS. Hardware, Driver, IOKit, Hardware Abstraction Layer. Тези неща ние нямаме директен достъп до тях. Работим на най-ниско ниво, може да слезем до Audio Units, които са в Application Layer Service. Това са публичните класове, които нямаме никакъв достъп да ги достъпваме. Audio Units, Audio Queues, Audio Session, това са все API-та, с които може да работим и да процесваме някакво аудио, да плейваме и така нататък. Проектът стъпва на други два open source проекта, Novocaine и Easy Audio. Двете долу-горе се застъпват като функционалност. Причината е Easy Audio да е вкаране, понеже той има класове за визуализация и може лесно да покажем как ръмва нормалния трак на чуване и как е променен трака на чуване, след като сме модифицирали звука. Т.е. може да се види контрастът не само да се чуе, но и да се види. Това е. Основните модели, общо взето, това е свързано с да седят стейта. Сещате се на слайд плюсове, минуси, нагоре, надолу, напред, назад. Това е екзам пънч карт.
аз така му казвам. Той следи за кое ухо става въпрос. След това дали децибелите са възходящ или нисходящ ред. И съответно за коя честота става въпрос и колко децибела сме в момента. Frequency threshold, това е пак прага на чуване. За определена честота, за определени децибели, за определено ухо. Аудиограмата, тя е просто два масива. Единият с frequency threshold-ове за лявото ухо, другия с frequency threshold-ове за дясното ухо. Общо взето, това са класове, които съдържат само данни. Това е така долу-горе overview на как протича, какъв е пайплайн на hearing теста. Горе в ляво виждаме част от UI-а. Потребителят се е сложил слушалките и съответно, когато чуе сигнал, натиска ляво или дясно копче, като аудиометъра съответно следи дали импута му е валиден, дали се опитва да читва нещо и така нататък. Pure Tone Player, това е един плеер, който просто генерира синусоида и взима от аудиометъра колко децибела трябва да бъде и с каква честота. Punch картовете, знаем, те следят стейта за определяне на прага на чуване, като за всеки праг на чуване се инстанцира нов punch карт. След като приключим с определението на всички прагове на чуване, може да създадем аудиограма. Жълтите стрелкички са там, където има комуникация между обектите интеракция, а зелените са input или output. Да, това е пайплайна на модифициране на аудиото. Както казахме, първо requirement е да имаме аудиограма. След като имаме някаква аудиограма, инстанцираме sound modifier, който от своя страна преглежда аудиограмата, преглежда какви са праговете и на базата на тези прагове инстанцира филтри. И филтрите са място, където се случва цялата магия. Те взимат определен рейндж от фрикуенсито и просто го амплифайват, за да се усилят съгласните звуци. И след това нещо се визуализира в UI. Зеления трак е там, където си оригиналното аудио, а червения е там, където е така, както ние го чуваме и на практика модифицирания аутпут. Може да видите, има някакви места, където зелената ивица е доста тясна, а пък червената е много разтеглена. Там са местата, където има съгласни звуци. Какво следва? Решихме да създадем един такъв стендалон проект. Следващите стъпки са да видим, да си поиграем малко с него, да видим различни начини за модифициране на аудиото и евентуално да го интегрираме в софтуер за комуникация, за да може, защото в момента може да го използвате като слухово апаратче, но не може да се обадите примерно с този апликейшън. Може да се направите изследване, ако имате някакво съмнение, че имате загуба на слух. Но идеята е това нещо да бъде вградено в VoiceOver API софтуер, който след това да модифицира аудиото real-time и да става по-лесна комуникацията. Да, апът е, за съжаление, е писан само за iOS, така че ако някой иска да си го изтегли, може да го сканирате QR-а или да напишете WaveAmp в App Store-а. Проектът също така е open source, WaveAmp в GitHub. Може да го разгледате. Ако не сте писали аудио за iOS, ако не сте се занимавали с Digital Signal Processing, може да ви е интересно да видите как става това. Или някакви други iOS specific неща, като използване на size classes, container view-та и така нататък. Или как да се направим апликейшъна да ръмва добре на iPhone и iPad, някои хора не знаят. Ако искате да свържете с мене, Twitter, Георги Иванов, долна черта. Това е презентацията. Въпроси има ли?
Да, точно калибрацията, няма някаква точна калибрация, имам предвид долу-горе, знаем, че 10 децибела едва ги чуваме, примерно. Пробваме с няколко хора, които едва ги чуват, долу-горе преценяваме, че това са 10 децибела. Имам предвид, не е абсолютно точна аудиограма, както е при лекаря. Добре. А няма ли, не са ли знае, че примерно говорителя на някакъв си модел iPhone, като му пуснеш един гръв си звук, с такава честота, с такава сила, ще е колко, нали е стандартен си всички iPhone, някакъв си модел, това са еднакви? Не са. Не са еднакви. Другото, което е, потребителя може да има всяка вид слушалка. Няма как да съм абсолютно сигурен, че при тия слушалки ще бъдат и толкова, ще бъде 10 децибела, при другия и толкова. Точно това децибелите няма как да ги разберем точно. Но има хора, които го ползват и даже знам за една слушалка, която един човек отива при доктора и казва, иска да му направите изследване, чакай тук, къде знаеш, че имам проблем, и виж това приложение е тук. Аудиограмата не е 100% точна. Затова, ако имате някакви съмнения, аудиолог, ушинос, гърло, има доктори. Общо взето идеята е да видите дали, ако имате някакви съмнения, да проверите сега, веднага. Има ли още въпроси? Да. Нека благодарим на Георги. Това беше последната лекция в тази зала за днес. Припомням, че в камерната зала ще има Lightning Talks и в зала България ще можете да чуете Красимир Цонев. И също така напомням, че долу има и кутия за дарения, който се чувства добре и му е харесало и иска да спомогне цялостната идея. Може да мине днес или утре, когато му е удобно. И благодаря отново.